четирите най-големи български телевизии имаха оферти за българските мачове. Това бяха БНТ, Нова телевизия и TV7. Този конкурс беше анулиран без никаква информация. Абсолютно незаконно беше стартирана процедура законно и беше анулирана незаконно, за да се дадат правата без конкурс само на няколко лица, свързани с български футболни клубове. Абсолютен конфликт на интереси. Тези хора в момента дерибействат с телевизионния ефир, не се предават мачове. Имаше едно огромно желание на държавата българското футболно първенство да бъде прозрачно и да се предава по телевизията. Това не се случи. Тези хора измамиха и държавата. Дават се по един-два мача максимум на кръг. Вярно ли е, Миляна, че те са се отказали дори да предават втория мач в последните кръгове? Така се случи в 14-тия кръг, така доколкото разбирам ще бъде и в 15-тия кръг, което пък обезмисля тази сделка. Ако те са дали наистина толкова пари, няма икономическа логика. Кой ги пусна? Кой пусна тази клика в телевизията? Кой ги пусна? Кой стои за тези? Понеже знаете, че все пак съм си фен номер едно, може би, на Пловдивския Ботев. Не от Ботев обаче, а от друг клуб, сега няма да го кажа, от фен клуба ми се обадиха, че в интернет са изплували някакви изключително скандални кадри тези дни, в които става ясно, че на практика айде ще го кажа направо. Отбора от Разград купува съдии и така е спечелил титлата миналата година. Вярно ли е? Това ли ще правите сега след 8:30? Ти издаде цялата тайна, но както каза Гери преди малко, отрепа рибата. Това се говори в цяла България тази нощ. В 2 часа през нощта ми се обадиха от един български град, който не е Пловдив, и ми казаха, че в интернет има такова нещо. Дори в първия момент така много скандални имена ми казаха, че са там. Това, кажем, наистина е шокиращо и за първи път ще се случи в български ефир, така че, Николай, съветвам зрителите да останат. А иначе разговора за проституцията и за съдийството много си приличат, защото и в България всеки казва, че не е срещал проститутки, манекенки, така и всички в българския футбол казват, че не знаят как се купуват съдии. Днес ние ще покажем как се купуват съдии, и то съдии, които трябва да осигурят шампионската титла на един клуб. Ако е така, питам ви, защото това е ваше право, вие бихте ли сезирали прокуратурата незабавно да влезе в Лудогорец Разград и да разследва Кирил Домусчиев заедно с цялата му клика там, ако е купена титлата? При положение, че покажем днес този клип и прокуратурата постоянно твърди, че няма никакви доказателства, според мен това ще е достатъчно тя да се самосезира. Както и многобройните комисии в българския футболен съюз. Вие ще покажете доказателство за чернотото или доказателство за това как се купуват съдии, за да режат глави на отбори срещу така фамозния Лудогорец Разград? Ще кажа само, ние не знаем дали те се купуват, ние знаем само, че един съдия беше почерпен доста сериозно след ключов матч на Лудогорец. Това ще покажем днес. Това ми прилича на ония скандал, дето ги бяха заснели съдиите по масите и играят кючеци с разни девойки. Кючеци няма, но има така сериозна почерпка. Кючек играе друг човек, знаем се.